Венци, може да Кажи, дойде малко Миша. само. Ела. Идвам. Ела, само да покажем на Какво има хората пак? новата кутия на Pick and Dazzle Japan. Ти, Какво да показвам аз, Миша? Аз дори не знам какво е това. Ти много я харесваш, Пиля. Аз дори не знам какво е това. И как не знаеш какво е това? Я да видим сега тук. На мимето 41 какво си направил? Харесва си снимката на мимето и най-вероятно си я харесва заради кутията, нали? Да, Еми. за кутията. Не знам. Това е лимитираната кутия, нали? Да, лимитираната кутия на Авант. С 6 продукта за цялостен ритуал за лицето. Я виж как знаеш. Точно Харесва. това е кутията, да. Хайде да започваме и да видим какво са ни приготвили Pick and Dazzle този месец. Започваме с нежен ексфолиант, който премахва мъртвите клетки, изглажда кожата и я подготвя за серуми и кремове, без да я дразни. Продукт номер 2 е серум с ниацинамид. Той изравнява тена, минимизира несъвършенствата и оставя кожата гладка и сияйна. Следващия крем е моят абсолютен фаворит – хидратиращия дуо крем с хиалуронова киселина за мекота, еластичност и видимо по-плътна кожа. Продукт номер 4 е нощната маска с колаген, която работи докато вие спите, за свежа, отпочинала и възстановена кожа на сутринта. Продължаваме с формулата за околочния контур. Намалява признаците на умора и освежава погледа. И продукт номер 6 – луксозна шиит маска с роза за моментален глоу и равномерен тен преди специални поводи. Още се чудиш какъв да бъде цялостният ти ритуал за лице? Pick and Dazzle и Avant имат решението за теб. И най-хубавото идва в тази супер сладурска памучна турбичка. Чудиш ли се още?